Ето сега ще ви покажа как да я свържете към телефона. Ето това е апа, Tuya Smart. Изтегляте си го от App Store, пускате го. В случая аз имам две устройства тук. Това ми е вратата. Сега ще изтрия Remove, Disconnect and Wipe All Data. Confirm. Така. Сега. Отиваме първо на вратата и въвеждаме администраторския акаунт. Така. И натискаме едно. Сега натискаме на плюсчето. От тук намираме този тип врата. Ето, Lock Wi-Fi. Натискаме на него. Въвеждаме си тук мрежата, Wi-Fi с паролата и натискаме на Next. Ето тук сега е въпросната работа. Тук дава, че трябва да мига, но в случая моето не мига. Така. Съответно, ако дадете на това индикатора, нали, не мига, ви казват да ресетните системата. В случая аз натискам ето тук. Това е правилното. Сега ще търся ето тая мрежа. Smart My Wife. Go to Connect. То ми я намира. Направо се избирам от тук и тръгва сега да прави връзката. Ето даде индикация, че вече е конектнат. Натискаме Done, тук може да изменим името и така нататък. Съответно може да имате той апликейшн за една врата, може да го имате на много устройства. В случая аз го имам в момента на два телефона. И от двата имам контрол да управлявам. Ето. Сега, да видим дали работи. Първо ще се опитаме да отворим, като введем 9EDS. И сега трябва и на двата телефона по принцип трябва да ми даде, че мога да я отворя сигнал. Ето, видяхте ли? Натискаме на тоя. И Confirm. И ето, вратата вече е отворена. Опитваме с Remote Password. Идваме тук на вратата пак. Въвеждаме 5. EDS и избираме си някаква произволна парола, всъщност то ни я дава. Набираме я 41589941 и натискам EDS. И вратата се отваря. Така. Еми това е. Друго няма за момента. Ако има някакви въпроси, питайте.